Do que temno. Do que синю, бих казал. И это плохо, что-то с меня при огне. Отказа огня. Я слагам на печку этот клип. А, окей. Добре, здравейте, хора. Добре, шли в петия эпизод на Mini Ninjas. Не знам как ги бря. В смисъл, не знам как мога да бря до 5, това е някаква дарба. Искам да тествам дали... Да. Много ясно. Сега да си оправя повечето свитъци. Готово. Те. Първата ни работа е да видим за свитък. Да, няма свитък. Всъщност какво има? Там. Не, ти просто трябва да го видя. Сори, че се бавя в клипа, обаче трябва да го видя просто. Но нещо... Тайно? О, ето го той е! Тос. Тос, но забравих името. Обаче Тос е втората яка Ninja Sled Hero. Тъй сега искам да се върне, защото... Почти бях сигурен, че не трябва да ходя насам. Почти, ама всъщност да. Насам трябва да ходя. И си погледнах клавиатурата и пак не мога да натисна. Тъй като няма свитъци да изберем той, защото все още не съм го тествал добре. Тъй... Чудеса да ги издебнем ли Silent или просто... Не, ари, дай по-бърз клипа. Теди да не много долу. Какво? Ви сте откраднали лъка, но... Мой човек ли е? Тя падая. Да, на ръба и не можеш просто да го бутни да... Падна. Не... Ама аз паднах, да! Разбира се, разбира се. Тос, ако се кача по-нагоре, какво ще намеря? Май нищо. Тос не мога, да? А, мога бе. Тей. Не. А тъй. Отсели твоя. Тей. Ти ли бе? Ти ли ще крадеш... Фойер... Верките на... Това е. Фойер верка плюс... Стрела за лък. И... Общо как трябва да се казва. О. Аре бе, а той. Ти джуцу яко, обаче... Не, езикът за мен не бих го използвал. Те. Тук ли оня? Сега ще го освободим? Да, не. Тото и щърка. Не щърка обаче. Да, не щърка. Той е жера. Нито щърка, нито розово, пламинко. Чери бомб? Ти какво правиш? Искам да ги видя какво правите си. Ооо. И изчезна. Да.
Добре, защо? Защо винаги има два пътя, нали? Или наляво, или надясно. Не, не. Няма, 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 спокойно. Не бе, не бе, не бе, не бе. Друго се опитвах. А, е това. И, добре. Няма проблем. Въпреки, че... Кабум! Както е да е. Хора, не знам какво се случи, просто... Да, тук не мога да дадам. Просто... Програмата ми дет не записва фейскам, ама спря да записва. И трябваше да паузирам клипа. Той сам се паузира, това аз не исках, обаче. Явно ще снимам 5 епизода само. Това е четвъртия. Който снимам днеска. Това е третия, аз снимам преди. Готово. Това пич го освободихме и вече нищо не може да ни спре. Добре, добре, само гледайте в момента. Ко каза? Няма значение. Окей. Мина там няма. Да, то трябваше първо да го освободим. Супер як е тос. И много яко говори китайски. Въпреки, че не му разберем. Хай! Добре. Е, добре ли? Не ме интересува. А, нинджа! This is dangerous territory you find yourself in. The river ahead is full of lanterns pouring down from the village to the east. This is a distress signal. You must be wary. If you follow this path to the right, you will see some temple gates. Go there, and you may find assistance. Добре, видяхме. И сега ви е време, ми е време да видим устроим какво прави. Просто може да ги стреля отдалечи. Тоест беше по-яко, отколко ти го спомням, бе. Това му е якото. Като събере едно такова... Като синото, само че дето е червено. И... Мисля, че изстрелваше... Стрела със своя фейерверка. О, тук не сгаднете дето. Дано да не стъпите на тях. Какво направих? Исках да... Няма светък, нали? А, хубаво. Като червенто е. Мак ли? Не знам. О, да, нинджа! My tank brothers told me you would be dropping by. How can I help you? Не можеш. Good journey to you. All of the Tengu are watching your quest with great interest. Не, няма да атакувам, просто ще спия една... Healing... Healing Potion. Не знам, що
трябваше да го прочета, тъй като знам как се произнося. Просто сме, не знам колко часа ни пише. Минава ми го и телефона. И не ми се спи, защото преди малко се събудих. А виждате, че е тъмно в стаята ми. Не знам какво общо има това скипа, обаче... Дори не знам, че го казах. О, сега ще дигне лево. Дай му опия. Те сега ще видим стрим. Не да. Ой, те с копията ги мраза не много. Те, так ти иде. Сега ти им нататък. Айде бе. И това беше якото. Спомням си го, че по-яко е. Добре, не мога докато има цигани много. Няма проблем. Изи. Сега мога. Аре? Къде има още? Рип. Те. Сега вече мога. Опа, да, вярно. Само не трябва да умирам. Плиз, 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 плиз! Добре, не мога. Аре бе! А не виждате на колко малко красаме, аре. Абе, я е. Йоло. Дем, бич. Get wrecked. Ко сега? Да не мислиш, че ме виждаш? Виждаш ли ме? Ясно те виждам, чуй. Те. Да продължаме на... Тихо, тихо ся. Няма. Не исках да си използвам свитъка за този нещастник. Няма ли храна тук? Вярно е. Супер съм прост. Какво гледаме? Там пак какво има? Ако случайно някой гледа, въобще нямам представа, що правя тази поредица с фейскъм. Обаче...
Децата искат фейска. Феновете. Децата. Феновете. Да, и по-трябва бях трябва да казвам, че ако... Ако някой гледа тая поредица, в момента не гледам докато събия. Е, два му останаха. И ако някой гледа, ще да каже дали има смисъл да го правя с фейскам, тъй като ако не го правя с фейскам, ще ми отнеме доста по-малко време да го заснима. Просто ме мързи да снимам с фейскам. Просто защото... Защото отнеме повече време с редния клипа. Просто напишете, ако... Да продължавам ли с фейскам или да не продължавам с фейскам, защото не виждам огромен смисъл. Фейскам клиповете са само за някакви по-кратки клиповете. Пък аз почнах тук с фейскам, няма представа изобщо защо. А, те сгадвате ся. О, той си отиди. Ай, да. Отиди си, да. Много добър български му. И той ги превръща отново на такия. Значи трябва да убием първото и летящото, защото то превръща. Е, те когато ги убия се превръщат на животни, а пък те, то отново ги превръща на цигане. Те видяхте ли? Това, което трябва да направите е това. Просто трябва да му го върнете обратно. Ама... Добър, няма проблеми. Няма проблеми. Малко си труден, бе. Знаеш ли, усещаш ли се? RIP EVERYTHING. И остана най-лесния. RIP на тебе. О, то спът сега някой... Ще я да кажа, някой клати ли са в палатката вместо... Някой крит ли са в палатката. Всъщност и двете имат смисъл и логика. Хора, минахме това ниво. Дълго клипче ниво там, фото. Но речехте клипа. Ако искате следващия епизод, просто го очаквайте.